гърба си имам стотици мачове, в които съм отбелязал хиляди точки. Бил съм шампион на България, Италия, Франция и Европа. Носих националната фланелка на европейски и световни финали и имах огромната чест да бъда и капитан на отбора. Имал съм много трудности, много тежки моменти и много завързани мачове. Но през цялата си спортна кариера не съм виждал година като 2020. Никой не беше подготвен за нея. Но за България трудностите не са нещо ново. Както знаем от историята, в такива времена са ни нужни силни лидери, които да ни преведат през трудностите и да дадат пример как бихме могли да се справим. Ето защо приех едно ново за мен предизвикателство. Списание менеджер ми даде на обикновена задача – да събера националния отбор по бизнес на България. Това са десетимата финалисти в конкурса менеджер на годината. Защо точно на мен? Вярвам, че ще се справя. Приликите между спорта и бизнеса са много. Победа, поражение, успех, работа, упоритост, труд, конкуренция – това са думи, които значат едно и също и на бизнес, и на спортен език. Победителят в конкурса ще спечели титлата менеджер на годината и ще си тръгне със статуетка, специално изработена от скулптора Красимир Ломски. Да не губим време! Бизнес състезанието на годината започва! Предстоят ми срещи с десетимата финалисти в конкурса менеджер на годината. За 13-ти пореден път списание менеджер и Deloitte България избират лидерите на бизнеса у нас, които са свършили най-сериозна работа и са постигнали отлични резултати за компаниите си и обществото. Конкурсът включва няколко етапа и задълбочена оценка на всеки детайл от менеджерската работа на финалистите. Накрая се свиква обществен съвет, който се запознава с резултатите на финалистите и валидира безпристрастното им оценяване. Това води до избора на победителя. По традиция, през всички години той получава наградата си от президента на Република България. Така ще и този път. Но това е на финала. Сега е време за друго. Време е да играем. Но този път няма да е волейбол, защото екипът на списание менеджер ме предизвика да изляза от зоната си на комфорт и да пробвам 10 нови за мен спорта в компанията на финалистите в конкурса. Започваме с баскетбол, да видим кой му очаква там. Аз съм Мирспасов. В себе си Владимир Спасов цени най-много способността за бърз анализ. Тя му помага да продължи ускореното развитие на компанията чрез автоматизация и роботизация. Той е част от базираната в Казалък M+S хидравлик от 20 години, управлява я от 2013. Компанията произвежда хидравлични продукти, които имат приложение във всички отрасли на индустрията и тежкото машиностроене. Владимир Спасов ще ни разкаже в какво се цели и колко високо може да скача един български бизнес. Това е механиката в сериозния бизнес или по-скоро кои закони на механиката важат в него? Вижте, това не са само закони на механиката, не са само закони на правенето на бизнес, това са житейски закони. Колкото по-добре намериш начина да приложиш силата, която да доведе един бизнес до по-печеливша позиция, толкова и ускорението, което той придобива във времето и което го задържа на позицията, която вече е застанал този бизнес, той е по-добър. Компанията, която говоря, една от световните лидери в своя сектор, заемаща четвърто място в света по производство на хидравлични мотори и кормилни управления. И това е компания, която работи добре, защото и в годините, и в момента се ръководи от един добър отбор. Менеджер е успешен, когато успява да напипа пулса и най-добрите черти на своите хора, на своя екип и сложи на подходящо място, за да може да се поставя нови цели, побеждава в един матч, едно първенство, защо не и в световно първенство. Коя беше последната така голяма победа, последния спечелен матч на вашата компания? Тази година, когато успяхме да стигнем подписване на договор за доставка на наши изделия на един от нашите конкуренти. Това неминуемо е много висок успех и оценка за нашите действия, за нашите продукти и за компанията като цяло.
всяко едно действие трябва да бъде предприемано след анализ на възможно най-голям кръг обстоятелства. Когато се умееш да го направиш бързо и да реагираш бързо, това ти дава чувствителна преднина пред конкуренцията. Важното е да работиш и да си гъвкав, за да можеш да реагираш в различни ситуации по най-добрия възможен начин. И сега, след толкова много отбелязани точки, имаме специална изненада. Признанието, което всяка година получават участниците и финалистите в конкурса менеджер на годината, е заслужена оценка за усилията, които са положили през годините и за приноса им за развитието на българското общество. Конкурсът менеджер на годината е и ще бъде най-авторитетната платформа за благородно съревнование между българските бизнес ръководители. Успех! Продължаваме напред. Гледаме към следващия финалист. Дано неговия спорт е малко по-лесен. Да видим, ще падаме ли, ще ставаме ли, колко далеч и на високо можем да стигнем. На ти, Владо, лесен спорт. Държиш ли ме здраво? Осигурен ли съм? Спокойно, това работя. Владислав Русев познава областта на допълнителното пенсионно осигуряване от 25 години. През този период заема различни позиции в пенсионно-осигурително дружество Алианс България. От 2017 е главен изпълнителен директор. Дружеството има над 1 милион клиенти и над 45% пазарен дял по активи в доброволните пенсионни фондове. Какво е важно да имаш и да знаеш по пътя към върха? Останете с Русев и Николов, за да разберете. Катеренето изглежда като индивидуален спорт, но всъщност не е. Аз не бих тръгнал да катера тази стена без екип, на който вярвам. И за щастие имам такъв екип. Екипният дух и това всички да гледат в една посока и да си вярват и да работят заедно е най-важното. Доверие печелиш с почтенност и с отношение. Не мога да седа за нещо по-важно. Това важи и за клиентите, и за колегите. Вярвам в дребните успехи. Пътя, според мен, към успеха е път от дребни, малки върхове, малки успехи, които те водят. Но как вие оприличавате вашия бизнес с катеренето? По какво се приличате? По балансирането на риска. В нашия бизнес управляваме активи. Колкото повече риск поемаш, толкова по-голяма печала можеш да извлечеш. Обаче можеш и да паднеш и да загубиш. Тънкият момент е да балансираш риска, да поемаш необходимия риск, който ще ти донесе пътя нагоре, без да рискуваш прекалено много да паднеш. Или ако паднеш, да паднеш контролирано. Какво според вас е добра цена за сигурността? Сигурността е много скъпо нещо. Ако искаш да си винаги от сигурната страна, да не поемаш никакви рискове, шансовете за успех са много по-малки, отколкото ако си склонен на така премерени рискове. По-скоро бих казал, коя е добрата цена за риска. Добрата цена за риска е успеха. Аз го измерям с две неща. Клиентите и с конкуренцията. Ако са доволни клиентите ти, ако имаш добра обратна връзка, значи си успял. И другия измерител, естествено, какво правят твоите колеги и твоите конкуренти. Ако се представяш поне наравно с най-добрия друг, значи си успял. Значи си най-добрия. Как успявате да интегрирате млади хора да работят във вашата компания? С огромно желание привличаме младите хора. Определено младите хора носят много добавена стойност. Успяваме с това, че се стремим да бъдем и сме едно добро място за работа. Мотото на компанията е We Secure Your Future. То е насочено не само към външните клиенти, а и към служителите. Тоест, компанията подсигурява бъдещето както на своите клиенти, така и на своите служители. Чест да връча на Владо Русев медала за неговата номинация да бъде един от 10-те топ менеджери в България. Бих казал, че това е една от най-престижните награди в България и най-престижната за менеджери, успели и постигнали изключителни резултати от труда си. Пожелавам още по-големи успехи в бъдеще. Финалистите в конкурса на списание менеджер покоряват всякакви върхове. А сега аз трябва да сляза от моя, за да се срещна с следващия отборен играч. Здравей, Джордж. Как си? Добре съм. Какво ще правим тук? Ще играем тенис на маса. Тенис на маса, не волейбол. Волейбол със сигурност не. Те играем.
Джордж Мергонис обича да работи с хора, които имат силно чувство за лична отговорност и действат самостоятелно, следвайки общата цел. През последните 4 години изгражда такъв екип у нас, като генерален менеджер на Philip Morris България. Компанията е част от Philip Morris International, където Мергонис работи от 2002 година, участвайки отблизо в трансформацията и новата й визия. Как се правят иновации с замах, ще научим сега, още с началния удар. Какви са приликите между вашия бизнес и спорта, който играем? В бизнеса трябва да си фокусиран, трябва да си устойчив и да не се отказваш, да си дисциплиниран. Трябва да имаш тактика и стратегия. Тенисът на маса изглежда като една много проста игра, но всъщност за да си успешен, трябва да имаш страхотна хилка, произведена от най-добрата гума и най-качественото дърво. Трябва да си се подготвил предварително. Това всъщност е пример за наука и иновации в производството на най-добрата гума и най-качественото дърво. Същото и при нас, в бизнеса. Ние до сега сме инвестирали милиарди долари, за да се трансформираме, усъвършенстваме, да бъдем иновативни и да успеем. През последните години осъществяваме най-голямата трансформация в историята си. В изпълнение на визията си за свят без тютюнев дим. За вас лично какво стои в основата на успеха? За да имаш успех, трябва непрекъснато да получаваш и следиш обратната връзка. Конструктивната обратна връзка от потребителите или ако си спортист, тази от феновете. Успехът се свежда до това да се учиш, да подобряваш представенето си и да вървиш напред. Възможно ли е в динамичен и бърз спорт като вашия да поправяте грешките си в движение? В тениса на маса трябва постоянно да подобряваш играта си. След първата загубена точка трябва да подобриш нещо, за да спечелиш следващата точка. Същото и в бизнес. Ние имаме годишни резултати, но всяка седмица и всеки ден отчитаме грешките си и се опитваме да подобрим нещата. Както казваме ние, това е все едно да строиш самолета в движение. Всъщност така стават нещата. Като мениджър, как мотивирате играчите в отбора, за да побеждават винаги, всеки ден? Важно е да се поддържа среда, в която екипът може да се забавлява. Затова е от изключително значение в екипа да има хора, които могат и обичат да се забавляват. За мен това е най-важното нещо. Мотивираният екип е щастливият екип. Здравейте. Да направим една бърза смяна. Здравейте. Радвам се, че именно на нас се падна честта да връчим този медал и да го направим на една компания, която показва социална отговорност, ангажираност, промяна, каквато идея, философия споделяме и самите ние. Бих искал да пожелая на Джордж Мергонис още по-големи успехи. Нека неговия път върви все нагоре и присъствието в България и в цял свят на компанията да бъде още по-успешно. Истинският бизнес лидер няма работно време, както няма край и нашия ден. Продължаваме със спорт, който съм гледал само по телевизията, но винаги съм искал да опитам. За целта ще ни помогне следващия финалист, в чийто екип се говори на 18 езика. Сигурен съм, че имат превод и за тази игра. И сега, ако не стане филм... Димитър Гълъбов има над 20 години опит в управлението на центрове за обслужване на клиенти, изнесени услуги и бизнес процеси в международни компании от различни сектори. Лидер е на Sutherland Global Services България от 2015. За изминалите 5 години компанията у нас достига 2700 служители с офиси в София, Пловдив, Варна и Бургас. От Димитър Гълъбов ще научим какво мотивира за победа толкова голям отбор и колко важна е социалната роля на бизнеса. Как успявате да мотивирате екипа ви да покрие всички бази? За да мотивираш толкова хора, е необходима съпричастност с ценностите на компанията, ясна цел, добър пример и отворена комуникация. Във вашия бизнес може ли се постигне успех с един удар, както в бейсбола е хоумран? За мен успехът се постига с упорит труд, с множество препятствия, които са преминати, с добра цел, с добро познаване на конкуренцията и с наистина отлична работа от всички екипи в организацията. Вярвам, че за да е успешна една компания, трябва не само да гони своите финансови резултати и да задоволява необходимостта на клиентите, но и да дава нещо за средата, в която оперира, и за обществото. Може да споделя за няколко чудесни инициативи, които развиваме вече няколко години. Академия за обучение на хора, които нямат необходимите познания към чужд език или към технически умения, след което ги наемаме. И друга интересна инициатива е това, което правим основно в нашите локации по морето. Ние наемаме служители през зимните месеци, докато
туризмът ги наема през летните и така осигуряваме постоянна заетост в тези региони. С кого състезавате и кой е възпитал вас волята за победа? Състезавам се най-вече с себе си, като искам непрекъснато да си доказвам, че винаги мога да постигна повече от това, което съм правил до момента. Волята за победа идва от стремеж да докажа на другите, че няма невъзможни неща и да постигне резултати, които те не са очаквали да видят. За мен е чест и удоволствие да приветствам в клуба на най-добрите мениджъри на България един от водещите лидери, чийто отбор се разрасна с шеметна скорост от няколко стотин до почти 3000 човека – Димитър Гълъбов. Годината 2020 ни постави пред предизвикателства, за които не бяхме подготвени. Новото за всички нас е чувството за солидарност, подкрепа и като че ли за пръв път бизнесите заживяха наистина своята социална отговорност. Вярвам, че това ще бъде все по-важно и се надявам бъдещите лидери да продължат тази важна за всички посока. Много неща тази година бяха от дуспа в тъч. Това обаче не се отнася за следващия ни финалист, който винаги владее играта. Добре дошли на терена на търговията. На върха на йерархията в бизнеса е клиентът. Затова трябва да запретнеш ръкави и всеки ден да си вътре, на самия терен. Така мисли и действа Иван Чернев, който става част от Kaufland още като студент в Германия. През годините е бил на различни менеджерски позиции в филиалите на веригата в Европа. През 2018 оглавява Kaufland България. Тогава вече познава най-строгата дисциплина, но знае, че победата зависи от свободата на действие. По какво вашия бизнес си прилича със спорта, който практикуваме? Това е отбора и да играеш на това високо ниво всеки ден. И всеки ден можеш да загубиш игра, както всеки ден можеш да загубиш съответни продажби, обаче на следващия ден можеш да ги компенсираш и можеш да ги спечелиш отново. Какъв е вашия стил на игра? Какъв е стила? Имам ясен план, имам ясен стратегически план как тази игра ще изпечелим. Противника е ясно анализиран, в детали анализиран. Всеки играч е ключов, целият отбор е брифиран, плана се познава и просто оставам хората да играят. С кого се състезавате вие? Кой възпита у вас волята за победа? Волята за победа, това е ген. Това е моето лично мнение. Пазарът ме мотивира. Всеки ден да станеш рано сутрин и да се бориш с пазара и с съответните конкуренти, които ги имаме. С така наречената позитивна агресия. Което това обаче не е, това няма нищо общо с агресия, това е чист fair play, който ни кара всеки ден да бъдем все по-добри и да движим отбора напред. Как преживявате загубите? Зависи от загубата. Ако загубата е на полуфинал и на финал, тя боли доста, но по принцип казвам, приспива се една вечер и на следващия ден започваме всичко отново. И загубата все пак е признание. Този човек, за да загуби, нещо е постигнал, нещо е подготвил, отива на съответния финал. Това може да се случи, има различни причини, но следващия финал трябва да бъде спечелен. Кое свое качество или актив на компанията смятате за уникално, смятате за разликата между вас и конкуренцията? То не е качество, това е отбора, който го имаме. Имаме най-добрите звезди от пазара, те са при нас, те са наши кадри, ние сме си ги изградили. Това е първата тема, втората тема са ни четирите принципа, които ги имаме при нас. Тоест да гориш за бизнеса, който го правиш, да имаш силна страст, изключително силна дисциплина и трябва да се платиш накрая. Има една португалска поговорка, която казва следното. Има хора, които влизат в басейна, излизат сухи. Обаче има хора също, които преди да влязат в басейна, тениските им са мокри с пот. И това са хората, с които ние работим. Това са хора, на които тениската е мокра, които дават всеки ден всичко от себе си за отбора и разбира се за компанията. Здравейте, господа. Хей, здравей. Здравей. Няма да ви прекъсвам. Единствено бих искал да връча медал на един от финалистите тази година и да му пожелая успех. Както и да връча едно специално видеопослание от управляващия на Централна Източна Европа за Диаджо, господин Анди Брен. Супер, благодаря много. За да се развиват икономиката и бизнесът, трябва да има силна менеджерска култура. Менеджери, поставящи високи стандарти, на които да отговарят всеки следващ ден и те, и хората, които ги следват. Подобни събития и награди създават общност, култура и платформа, които позволява да се покачи репутационната стойност на компаниите. Така че приветствайте такива събития и имайте предвид стойността, която те създават за бизнес средата. Винаги ме е вълнувал въпроса,
кой ще дойде след нас, кой ще поеме щафетата, как се изграждат млади и талантливи професионалисти. Ще бягаме в един коридор със следващия финалист в конкурса «Менеджер на годината», който търси отговор на тези въпроси. Иво Комунов започва лидерския си път с основаването на Nick Smart Machines преди 18 години. Компанията участва в дигиталната трансформация на земеделието. Каузата е да привлича новото поколение към сектора. Разработва собствени дигитални решения, развива лаборатория за анализи на почви и растения и основател на първата академия за прецизно земеделие в Европа. От Иво Комунов ще разберем защо скоростта на развитие на бизнеса зависи от умението да предаваш щафетата на време. Как успявате вие да намерите, да подготвите и да мотивирате най-вече младите хора в един бизнес, който смятам, че търпението е основен и ключов фактор? Ако искаш да плаваш с кораб в океана, не разказвай на своите хора, не ги учи как да строят кораб, а им разкажи за сините вълни и безбрежния океан. Те сами ще намерят начин как да построят най-добрия кораб. Причината един млад човек да работи в нашия сектор и да работи в нашата компания е много по-голяма. И тя е защото иска да остави следа, да помогне на клиентите, с които работи. С кой състезавате вие? Тъй като ние продаваме основно технологии, най-големият ни съперник е времето. Тъй като всяка нова технология изисква от една страна време, за да се докаже, от друга страна обаче трябва много бързо да се имплементира преди да се е появила следващата. Имаше време, когато бяхме единствени на пазара и това беше нашето най-трудно време, защото трябваше да доказваме и да разказваме защо има смисъл от тези технологии. В момента, в който започнаха и други компании да предлагат сходни решения, вече нямаше тема има ли смисъл от тези системи или не. А кой ще се справи по-добре? И естествено, ние бяхме много по-подготвени и все още смятам, че сме. Как преценявате кой е точният момент за предаване на щафетата? Всеки един момент е точния. Стига да има подходящия кандидат, който има най-вече желанието да я поеме и отговорността да се развива, така че да бъде в един момент той готов да я предаде на следващия след него. Това е единственият начин, по който компанията може да се развива, ако има мениджъри готови да предадат щафетата. И по-важното е подготвящи такива, които да я поемат след тях. Иво Куманов е един от хората, за които най-много се радвам, че попаднаха в десетката. Не само заради признанието, защото това е шанс, колкото се може повече хора да разберат за това, което Ник правят. А те комбинират работата си в един сравнително традиционен сектор, какъвто е земеделието, с най-важните неща. С иновации, с наука и най-вече с образование и развитие. Това действително променя лицето на сектора, прави го атрактивен за младите хора, с което в крайна сметка изгражда бъдеще за самия сектор, но и за всички нас. Предавахме щафетата. Състезанието за успешните мениджъри обаче никога не спира. Оставаме на пистата и със следващия финалист. Аз съм Владо Николов. Бъде шампион по дестобой, както се очертава. Успехът е близък. Мария Маджарова започва своя маратон в единствената българска компания, произвеждаща сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи преди 28 години. Оглавява я през 2010. Продуктите на Teletech Electronics имат пазар в над 75 държави. Използват се за сигурността на някои от най-големите световни забележителности. Мария е единствената жена в света, управляваща компания с развойна дейност в този сектор. Тя е човекът, който ще ми покаже как се бяга с препятствия. По какво смятате, че вашия бизнес си прилича с леката атлетика? Може да се започне с щафетата, която си предаваме вътре във фирмата. Препятствия прескачаме всеки ден, всякакви. Но аз принципно го приемам като един маратон, защото трябва да се едно постоянно темпо да минем едно много дълго разстояние. Как си представяте вашия бизнес в бъдещето? Бъдещето на сигнално-охранителните и пожароизвестителните системи е светло, защото хората държат да опазват живота си и имуществото си и това никога няма да престане да бъде така. Това, което обаче ще се случва, е тези системи да се свързват с интернета Things, както се нарича модерно, да правим повече неща през телефона си с тези системи и така. А вас какво ви пали? Това, че всеки ден е различен. Аз съм от 28 години в тази компания. Работила съм почти всичко. Няма ден, който да си прилича с някой друг. Това, че наистина успяваме да се преборим с огромни имена по света. Нашите основни клиенти са фирми, които имат милиарди оборот, стотици хиляди служители. И успяваме да ги преборим. Колко бързо трябва да се взимат бързите решения? И като в баскетбола и в волейбола.
секунда мислиш, даже по-малко от секунда и забиваш. Това е положението. В общи линии, когато трябва да се взимат бързи решения, обикновено обявявам военно положение, взимам решение и приключваме. Кога идва успеха? Баща ми казваше, че късметът помага на подготвените. Аз мисля, че и за успеха също. С много работа идва, много работа и малко късмет. Как преживявате загубите? Все по-добре. Преди ми беше много, много, много трудно. И си казвах какво не направих сега, къде сбърках, какво съм виновна. После разбрах, че всъщност никой не е съвършен. И е нормално да се греши, а пък освен това загубите са си едно добро лекарство. Горчиво, но помага. А ако успееш да видиш какво има за тази загуба, ако не успееш да видиш защо се провалил, тогава няма полза. Пожелавам на госпожа Мариела Маджарова още много успехи. Да си финалист в този престижен конкурс менеджер на годината наистина означава много. Аз лично съм била 3 години финалист в менеджер на годината и знам колко много удовлетвореност ми е давало това. Знам колко много сила и след това някакси много по-лесно са се случвали всички нови успехи за напред. Пожелавам също така да има все повече участници и да са финалисти повече български компании. В нашия супер отбор имаме не една, а две силни дами. Но преди да ви срещна с втората, нека спрем с леката атлетика и да поседнем малко. Направиш ли ход, не можеш да го върнеш. Важи и за шахмата, и за бизнеса. Да видим как ще се справя в ролята си на стратег в компанията на следващия финалист. Здравейте! Здравейте! За Милена Драгийска отличен е само резултатът, който е траен, върху който може да се надгражда и който неделима част от цялото. Започва кариерата си в Lidl в Германия през 2002 година като регионален менеджер продажби. После отговаря за международни проекти в централата на компанията. Оглавява Lidl у нас още от 2007, когато веригата започва подготовка за стъпване на българския пазар. Какви са научените уроци след повече от 10 години лидерство? Сега аз съм на ход. По какво спорта, който практикуваме, си прилича с вашия бизнес? Трябва да си и в шах, и в бизнеса поне няколко хода напред. Ако искаш царя ти да остане до края на играта твой. Мисля обаче, че е много важно също така разкриването на различните фигури с техните възможности. Ако не ги раздвижиш всички, няма как да вземеш потенциала на кончето, на офицера, на топа. В бизнеса според мен е абсолютно същото. Ако не дадеш възможност да се разгърне таланта на всеки един от отбора, тогава няма да може да се използва целият потенциал. Моето основно усилие е като на диригента да успея да комбинирам в съвършена хармония и концентрация виртуозните изпълнения на отделните индивиди. И ясно е, че това не става с служители. Това става с виртуози, които обаче имат спойката на съмишленици. Кой възпита у вас волята за победа, волята за преследване на успеха? Струва ми се, че три са силите, които имат значим принос за това. Игрите в махалата. Те носят естествен устрем на това детското да си най-бърз, най-първо да стигнеш до някъде, най-добре да риташ топката. Втората сила са спортът и музиката. При тях има безкомпромисно изискване да покажеш в няколкото минути съперничество с другите, най-доброто като резултат от многоседмични дисциплиниращи тренировки и упражнения. И третата сила категорично е майка ми, която ми е внушавала сладостта от това да напредваш в добрите неща в живота, разбира се, по нейните критерии за добруване. Честно казано, си спомням от най-ранна детска възраст, че носи едно много силно вътрешно стремление да не оставам нито крачка назад и да се раздам до край за смислена в моите очи победа. Конкурсът менеджер на годината отличава най-добрите менеджери и лидери, но резултатите на всички финалисти и участници в конкурса са доказателство за успешното развитие на българския бизнес. Най-големият актив на една компания, това е нейният екип. И госпожа Драгийска, като доказан менеджер и опитен лидер, успява да преведе компанията през трудностите. Пожелавам на всички финалисти успехи, нека запазят вдъхновението си и да покоряват нови върхове. Добрите менеджери знаят, че често се налага да гребеш срещу течението. Това важи в пълна сила и за индустрията на следващия ни финалист. Сега ще тествам сектор логистика, а после пак ще се видим здраво стъпили на земята.
В логистиката скука няма. Промените се случват буквално за минути. Това казва Николай Николов, управляващ собственик на World Transport Overseas България. Компанията е основана през 2001 и е сред лидерите в морския и въздушния товарен транспорт в България. Има офиси още в Словения, Хърватия, Сърбия и Китай. Феновете на сектора те първа ще се увеличават, убеден е още Николай. Хвърляме се в дълбокото на логистиката. Колко често ви се случва да гребете срещу течението? Честно казвам, аз съм в стихията си в срещу течението. Ние, както и всяка една друга компания, си имаме планове за развитие, но при кризи много често плановете трябва да се променят. В началото на годината приехме стратегически план, така наречената визия 2030 за глобално покритие или поне на основните логистични пазари в света. Започнахме работа по този план февруари месец, март започна кризата. Така или иначе не се отказахме и в резултат на това от 1 септември нашия офис в Китай вече функционира напълно оперативно и това става, разбира се, благодарение на нашите екипи, които са тук в Европа, на Балканите и в Китай. Как вие виждате бъдещето на вашата компания? В нашата компания работим отдавна по дигитализацията и вече сме постигнали доста успехи, но тепърва започваме да въвеждаме блокчейн технологиите, както и проследяване на последната миля от доставката. Това със сигурност ще повиши качеството на нашите продукти. Кога идва или по-скоро, говорейки за вашия бизнес, кога пристига успеха? След всяка една мечта и след всеки един успех, трябва да следва друг успех. Защото застой е най-лошото нещо, което може да случи на една компания. Затова, когато се достигне една мечта, която се стане реалност, когато се достигне до успеха, съответно трябва да се поставят веднага нови цели, които компанията трябва да следва. Какво бихте препоръчали на младите хора, които искат да започнат голямата игра? Младите хора са много важни в нашия бизнес. Ние, например, обръщаме много сериозно внимание на поколението Z, които са много нати с цифровите технологии. И наистина черпим вдъхновение от тях. Младите хора имат и много добра възможност за кариерно развитие в логистиката. Стига, разбира се, да не се пуснат по течението. Трябва да следват своите мечти, своите цели и те само така ще бъдат успешни. Преди всичко искам да благодаря на организаторите на този чудесен конкурс. В тези трудни времена е добре да имаме знак, че можем да продължим напред. Сега повече от всякога е изключително важно да имаме добри менеджерски умения, за да развиваме компаниите и екипите си. Тъкмо за това съм изключително горд, че днес съм тук и имам възможността да поздравя всички финалисти. Всеки от тях е свършил страхотна работа. Благодаря ви! Нашето плаване по вълните на българския бизнес успех наближава своята кулминация. Остава да се срещна с десетия ни герой. Изпарявам се, защото той вече ме чака на корта. Мачкай, Вало! За да те поканят да играеш на големи турнири в чужбина, първо трябва да си отбелязал точки на роден терен, казва съоснователен на Scale Focus Пламен Цеков. Компанията е създадена през 2012 година и днес има офиси в София, Пловдив, Варна, Бургас и Скопие. Предлага услуги и софтуерни бизнес решения за дигитализация. Има дъщерни търговски дружества в Германия, Великобритания и САЩ. Как се създават IT шампионите? Николов пита, Цеков отговаря. Разкажете ми малко за началото. Времето моите родители ме караха да ставам строителен инженер и архитект, ама аз избрах просто да си поиграя повече с компютъра в равна училищна възраст и оттам започна всичко. Започнал съм от най-ниското ниво. Програмист, после старши програмист, ръководител на екип, менеджер, вице-президент, бизнес развитие, докато в един момент си стигнал до там дали да не пробваме и най-сериозното предизвикателство. Да станеш съосновател на компания от нулата, която да даде много добър пример и да надскочи предишни висини. Има ли код и алгоритъм за успеха и кой ги пише? Работа и търпение и преживяване на грешките. Това е алгоритъма, който аз съм следвал. Още като направихме компанията, искахме да покажем, че в България може да роди супер професионална компания с основатели българи, която да излезе на международната сцена. А малко като да има IT индустрията своя Григор Димитров. Ключа беше наистина да събереме супер талантлив и мотивиран екип. Това е нещото, което ни бута напред. Кои са големите победи на вашата компания? Най-голямата победа винаги се помня първата победа. Когато като си една малка компания не спечелиш
съревнованието срещу много големи компании. Това винаги го помня. Според вас, какво трябва да прави един шампион? Да продължи работа върху това, което умее най-добре, или да търси нови начини да побеждава? Там, където се силен, е това, което може да те издигне, и това, което може да те убие. Много компании, мастодонти, понеже не търсиха иновацията. Даже в близкото минало залязаха и бяха натиграни от по-малки иновативни компании, дизръптив компании. Най-якото нещо е да направиш нещо, което никога не е правил, но това просто може да те изстреля в друга посока. И това е новия сервис, новия удар, за който противника не е подготвен. За мен е чест да съм част от конкурса Менеджер на годината и да наградя Пламен Цеков от Scale Focus. Scale Focus е високотехнологична фирма, бързо развиваща се, в принос в българската економика, но най-вече в принос към обществото с инвестиции и развитие на млади таланти и висококвалифицирани кадри. Желая успех на Пламен Цеков, както и на всички финалисти от тази годишния конкурс Менеджер на годината. Събрах и ви показах националния отбор по бизнес. Преди да разберем кой ще грабне статуетката, вижте хората, които ми възложиха тази мисия. Основателите на конкурса, Александър и Васил Мирчеви, ще обяснят защо дават тази престижна за бизнеса ни награда вече 13 години. Искам да поздравя всички компании, които досега взеха участие. Те спомогнаха за създаването, развитието и бъдещето на този конкурс. Конкурсът Менеджер на годината е един авторитетен форум, изграден на базата на обективна и професионална оценка за постиженията на икономическите двигатели в страната. Менеджерите в България заслужават обществото ни да познава и разбира естеството на работата им и постиженията на труда им. Нашите 10 финалисти са представители на компании, които генерират 3,5 милиарда лева приходи. Те инвестират своите усилия в икономически растеж на страната ни и посвещават цялата си кариера на това. Менеджерите, инвеститорите и предприемачите са икономическият двигател в страната ни. И ние като списание валидираме тази визия и по този начин помагаме за развитието на бизнес средата в България. Поздравление към всички финалисти за техните високи резултати в тази годишния конкурс. С нетърпение, с вълнение, с огромно любопитство очакваме да видим кой ще е тази годишният менеджер на годината. Делойт България свиква обществен съвет, който се запознава с резултатите на финалистите и валидира тяхното безпристрастно оценяване. От Силвия Пенева, управляващ съдружник в консултантската компания, ще разберем повече за методологията на оценяване и за финалистите тази година. И тази година видяхме успешни, иновативни, както и гъвкави управленски практики, които са довели до забележителни резултати в компаниите, които менеджерите управляват. Конкурса преминава през три отделни фази, като се оценяват критериите, които се отнасят до финансовите резултати на компаниите, добрите управленски практики и личностните и лидерски качества на участниците. В годината на COVID-19 смятам, че е изключително важно, че менеджер на годината успя да представи най-добрите успешни менеджери, които са вдъхновяващи ръководители и които имат възможност да покажат на обществото по какъв начин трябва да се преодолява кризата, по какъв начин предизвикателствата се превръщат в нови възможности за развитие както на служителите, така и на компаниите и на техните клиенти. До връчването на голямата награда има още малко време, а сега е ред на специалното отличие за принос в развитието на регионите. За да определи носителя на тази награда, Deloitte България отчита дейностите на компаниите в различни области. Устойчива заетост, околна среда и инфраструктура, инвестиции в стажантски програми, благотворителност. Намираме се в Националния исторически музей, за да видим кой печели. Щастлив съм, че връчвам специалната награда за развитие на регионите на името на професор доктор Лъчезар Тосорков именно тук, в Националния исторически музей, пред експозицията на Панагюрското златно съкровище. Здравейте! Здравейте! Много ви благодарим от името на Kaufman България. Сме много горди да получим тази награда. Залата Трезор в Панагюрище с Панагюрското златно съкровище и двете великолепни копия на този шедьовър са пример за нашият най-знаков проект за подкрепа на регионите, с който много се гордеем.
Тази награда ще ни позволи съвместно с Kaufland България да реализираме благотворителни проекти в регионите, където правим бизнес. Нека всяка компания да инвестира в развитието на региона, в който оперира, защото всеки регион има своето златно съкровище. А именно хората, които работят, мечтаят и творят там. Организатори на конкурса менеджер на годината, уважаеми финалисти, за мен е огромно удоволствие да приветствам най-добрите в най-престижния български конкурс за менеджери. И то в една изключително динамична година на предизвикателства, с които се сблъскваме за първи път. Но тъкмо в такива времена изпъква истинският лидер. България разчита на вас. На вашата експертиза, на вашите постижения, на вашето лидерство, на доказаните ви умения да създавате прогресивна среда и да налагате нови стандарти, с които се съобразяват все повече хора и институции. И най-вече да продължите да ни давате надежда, че модернизацията, че новото европейско лице на България са възможни. Тази надежда се оглежда в вашия успех. Пожелавам ви да го множите. На добър час! Менеджер на 2020 година госпожа Милена Драгийска, главен изпълнителен директор на Lidl България. Под маската не можахте да видите колко се развълнувах. Искам да започна с това, че сега изниква в мен спомена за пресконференцията, с която се откри тази годишния конкурс. И там с всички колеги си казахме, че можем да научим от всеки един от нас страшно много. Най-важното, което е дало възможност да се открои моята работа, е сърцатият екип от всичките над 3000 мои съмишленици в Lidl и може би под менеджер на годината, като под заглавие да стои екип на годината. Наистина много сърдечно благодаря и желая на всички и здрави, и ползотворни дни. И за мен беше много обогатяване, че бях част от това състезание. Благодаря. За истинския лидер всеки матч е големият матч. Всеки ден е големият ден. Всяка минута изисква да си в най-добрата си форма, в името на отбора, на феновете, на всички, които те гледат в очите. В името на тези, които се състезават с теб. Защото успехът е да създаваш силни играчи и силни съперници. Истинската победа е да накараш всички около теб да бъдат по-добри. Това е най-важното.